ми кажи сега, би ли отишъл на батъл? Да участвам? Да. Не. Изкачаш на някакъв рандом батъл, братле. Някакви копалета малки, които просто това им е момента. Те те чакат да изкочиш с паднал гард и да те просто го чакат това. И е нормално. Аз съм го чакал това. И знам какво е. Ако изкоча на Battle SA в момента, най-малкото аз няма да знам толкова много неща за тия хора, колкото те ще знаят за мен, за някакви малки подрастващи. И те да ме съсипат. И как ще изглежда човек, който е едва ли не с репутация, аз ги трошим на батали, братле, да изкочи някакъв дет, никой не го знае, ме погребе, брат. Защото шансът е голям. Не става въпрос само за мен, става въпрос за който и да е от вече доказаните са, нали, артисти. Ако изкочи на батъл срещу някой непознат, не ги знаеш тия бата на какво способни. Никой от тях няма да излезе са, брат. Аз няма да излезе, те няма да излезе. Всеки трябва да прави каквото му е на сърце на него, според мене. Сега, разбира се, има някакви фактори да влезеш в трендинг и да бъдеш еди какъв си, обаче в крайна сметка, ако не правиш каквото на теб ти е кеф, shit don't matter.